Окончателните резултати от изборите вече са ясни. Кога ще заседава новият парламент? Опит за покана от страна на една от партиите днес. Какви отговори получи? Започваме. Президентът трябва да събере новия парламент, който да разпусне правителството най-късно до 4 май. Каква е процедурата после и колко хода имат държавния глава и партиите по конституция, за да решат сложната ситуация? Излиза президента пред вас, медиите, казва, покани ги, не излъчиха лице, което да приеме мандата, смятам, че е завършил без успех. На седмия ден мандата, връчвам на следващия парламентарна група и това е. Ще признае ли Европейската агенция по лекарствата връзката между вакцинирането с AstraZeneca и случаите на тромбоза? У нас, кога ще има РНК ваксини за пациентите на личните лекари? Раздадоха по 4 флакона на лекар в София. Чакаме 2 месеца за РНК. Как заповед на Здравното министерство блокира стотици бъдещи шофьори, а и спасителите на плажа? Много хора са записали този курс, защото са си на шофьорски, защото са си намерили работа. И в момента не могат да започнат, защото не могат да си извадят шофьорската книжка. Напукна кризата, село Яворница си ремонтира стадиона и ще има футболен отбор. Започва централната емисия по света и у нас. Аз съм Аделина Радева. Аз съм Спас Кьосев. Добър вечер. Окончателно 6 партии и коалиции влизат в новия парламент. Днес Централната избирателна комисия обяви резултатите от проведените в неделя избори при 100% обработени протоколи. Въпросите около възможните бъдещи коалиции са много. За сега от ГЕРБ не коментират. Какви заявки дават други политически лидери обаче след малко в емисията? Междувременно стана ясно, че 30% от постъпилите изборни книжа са сгрешени и това се видя ясно на страницата на комисията от качените протоколи. Най-честата грешка е при сумирането на общи резултат от гласуването с хартиени бюлетини и машини. Централната избирателна комисия съобщи окончателните резултати при 100% обработени протоколи. Според тях, партиите, които влизат в парламента, са 6. ГЕРБ е първа сила след вота с малко над 26%. Сравнено с вота през 2017 година, резултатът е по-слаб. Втората сила в парламента с близо 18% от гласовете са Има такъв народ. БСП е на трето място с 15%. ДПС събра малко над 10%. Демократична България е с малко над 9%. Изправи се Мутри вън, влиза в парламента с почти 5%. Извън парламента остават ВМРО, БНО, Възраждане и коалицията Воля на ФСБ. Около 30% от протоколите, които пристигат в Централната избирателна комисия, имат грешки. Това е констатация от днес. На страницата на комисията вече са качени повечето сканирани протоколи. Какви са най-честите грешки? Милена Кирова попита. Добър вечер! По-голямата част от сканираните протоколи вече са достъпни на страницата на Централната избирателна комисия. Днес ние разгледахме на случайен принцип част от тях, като най-често срещаната грешка е при сумирането на резултатите от хартиения и машинния вод и при изчисляването на преференциите отново от бюлетините и от машините. Вижте повече в репортажа, който подготвихме с кореспондентите от Пловдив и Русе. Русе. Лесна задача. Гласове с бюлетина плюс гласове с машина. Умножаваме с умора и прибързване, става уравнение. Пресмятаме и грешен резултат. Средно 4 часа е отнело попълването на протокол. Объркали и графите за преференциите. В тези полета трябваше да имаше една графа без преференции. Масово всички объркахме какво трябва да попълним точно в тази графа без преференции. Това забави и обработката на протоколите в залата в Русе, когато ги предавахме. Ние влязохме в комисията, за да предадем своите книжа около 12 часа. Излязохме в 6 без 10. Пловдив. Уравнението е подобно. Резултатът. Поправят. Първи, втори,
трети път. Вотът е там, измежду подписите на комисията, поставяни след всяка поправка. В протокола можем да кажем, че да, наистина има зачертавания, но те са от типа на явна фактическа грешка. Може би е добре да се помисли за в бъдеще данните, които са в протокол от машинното гласуване, да не се нанасят по този начин повторно, а да имаме един по-семпъл начин на сборуване. Пътят на протокола е дълъг. Веднъж попълнен отива в районната комисия. Там данните се въвеждат в компютър. Ако светне червената лампичка, има грешка. Връща се на СИК за поправка. След поправката и ново въвеждане се приема и тръгва към София. ЦИК приема протокола, а информационно обслужване го въвеждат отново в компютъра и се сравнява с въведеното първия път. Въпреки опасенията на някои председатели, че ще има много сгрешени протоколи, много грешки, около 30% ще бъде необходимо да се направи анализ на несъответствията. Освен, че беше смесено машинното и хартиеното гласуване, не беше обмислено как потоците, които гласуват с машини и с хартиени бюлетини, по някакъв начин да бъдат обособени, така че след това отчетите да бъдат лесни. Стигна се до този комбиниран протокол, който с тази проверка, поправка в закона, аз не виждам как можеше вече на един много скорошен етап да бъде избегнато. Варна. Нова задача и нова грешка. Преференции от хартия плюс машина. И докато експертите анализират, Бургас. Грешка във всички сметки. Сега, да обърнем малко внимание на процедурата, защото тя е важна. По Конституция, най-късно до 4 май, новоизбраният парламент трябва да се събере на първо заседание. На това заседание правителството на Бойко Борисов трябва да подаде оставка. След това президентът Румен Радев ще даде начало на процедурата за съставяне на ново правителство. Но Александър Марков знае цялата процедура и той сега е в студиото. Кога ще стане ясно, ще се сформира ли правителство в рамките на този парламент? И какви са възможните ходове на всички страни по този казус? Добър вечер. Отговорът е в разумен срок, според конституционалистите. Срок до един месец от избирането на Народното събрание, това е датата на изборите и в случая 4 май, както и ви казахте, президента Румен Радев трябва да го свика на първо откриващо заседание. Ако не го направи, една пета от народните представители могат според Конституцията. На това първо заседание, което председателства най-възрастният депутат, народните представители избират председател на парламента, заместници и много важно формират парламентарните групи. След това може да започне процедурата по избор на правителство. Каква е тя и в какви срокове се провежда? Вижте. Президента може да свика парламента на първо заседание до месец от изборите, кога точно преценява той. Аз предполагам, че той ще го свика в рамките на една седмица, след като ЦИК обяви изборния резултат. Задължително по изборният кодекс трябва да бъдат публикувани в Държавен вестник. Те ще бъдат обявени буквално следващата седмица. На първото заседание на новия парламент правителството подава оставка, след което президента започва консултации с парламентарните групи за съставяне на правителство. Президента няма срок за провеждане на тези консултации. След като приключат консултациите, започва така наречената парламентарна рулетка. След края на тези консултации президентът възлага проучвателен мандат на лице, посочено от най-голямата по численост парламентарна група в парламента, който проучвателен мандат е 7 дни. Ако до 7 дни кандидата представи структура и състав на кабинета и парламента го одобри с две гласувания с обикновено мнозинство, има избрано правителство. Ако ли не, държавният глава връчва мандат на втората по големина парламентарна група. Срока отново е 7 дни. При неуспех връчва мандат на трета парламентарна група. При третият опит президента вече има право на преценка. Може да възложи на третата по численост, може да възложи и на последната по численост и на най-малката парламентарна група. Между връчванията на мандати президента не е обвързан със срокове от Конституцията. Президентът може да прави между другото, между връчваните така, мандати, може да прави допълнителни консултации. Това не може да му бъде отказано, но може да ускори, може и леко да забави процедурата. Разбира се, в рамките на разумното. Ако и третия опит за съставяне на кабинет се провали, президента разпуска парламента. Очевидно, парламента не е в състояние да излъчи парламентарно правителство. И затова този парламент си е предрешил политическата съдба.
Президентът с указ разпуска Народното събрание, насрочва в двумесечен срок нова дата за предсрочни избори и назначава служебно правителство. Въпреки липсата на срокове в Конституцията, президента не може да бави процедурата. Президента няма интерес да бави процедурата. Вербата ни такива идеи, по-скоро слухове, че президента едва ли не желае да разточи така процедурата, че да го докара до октомври-ноември месец, когато ще бъдат изборите за следващ мандат на президента. Тоест, президентските избори, това са повече от 6 месеца. Това е абсурдно да се отиде към този вариант. И ако някой съветва президента в тая посока, много жестоко го подвежда. Този номер няма да мине. Конституцията дава гаранции и срещу забавяне на процедурата от страна на самите партии, ако откажат или забавят приемането на мандата. Излиза президента пред вас, медиите, и казва, покани ги, не излъчиха лице, което да приеме мандата, смятам, че е завършил без успех. На седмия ден мандата връчвам на следващата парламентарна група и това е. Кога ще бъде свикан новия парламент, предстои да разберем. Успее и президентът трябва да насрочи нови избори, всички процедури бъдат спазани, сроковете също. Тази дата би била между средата и края на месец юли в сегашния случай. Благодарим ти, Александър Марков, ни припомни какво се случва с мандатите и кога се стига до служебно правителство. Между другото, все още никой от политиците не говори за бъдещи коалиции, но един призив на лидера на БСП Корнелия Нинова е показателен за това в каква посока се търсят партньори. Днес Нинова призова лидерите на Има такъв народ, Демократична България и Изправи се мутри вън да обединят усилия и да спрат концесията на летище София, защото има информация, че утре правителството планира да отложи плащанията на концесионера на летище София за 10 години. Нинова обяви, че едно от първите действия на БСП при формиране на новия парламент е да внесе предложение за мораториум върху сделките, одобрени от кабинета на Борисов в последния момент. За пръв път и официално се обръщам към Има такъв народ, Да, България и Изправи се мутри вън. Ако препотвърждавате предизборните си ангажименти за промяна на модела, нека го направим още днес с категорични позиции по тези въпроси и да спрем решението на Министерски съвет утре. Концесията на летище София е огледало на модела на паралелната държава, срещу която ние се борим отдавна, а и тези нови парламентарни партии заявиха преди изборите. Пред БНТ Тошко Йорданов от Има такъв народ каза, че към момента от партията на Слави Трифонов няма да правят каквито и да било коментари. Припомни обаче, че отдавна са обявили с кои от партиите в бъдещия парламент няма да правят коалиция. И сред тях е и БСП, заедно с ГЕРБ и ДПС. Да, а ето и коментар по другата тема, поставена от Нинова. Майя Манолова отговори, че ако БСП наистина иска подкрепа за концесията на летище София, ще трябва да подкрепи създаването на комисия по визията и това ще е първото действие на формацията Изправи се мутри вън. Според Майя Манолова това е наложително, тъй като гражданите са им отредили ролята на парламентарен омбудсман. Първото, което ще проверява комисията по ревизия, са черните каси на властта. Магистрали, монтажи, ДКК, държавния ВИК холдинг, държавната петролна компания, предприятието за управление на язовирите, за да се провери по какъв начин са превъзлагани обществени поръчки и дали е отклоняван обществен ресурс. Също така и концесиите. Освен концесията за летище София, ще проверим и концесиите, които са свързани с добив на подземни богатства. На тема коронавирус. За първи път личните лекари получават РНК ваксини. Те трябва да се използват за имунизация на възрастните и хората с хронични заболявания. Това е четвъртата фаза на имунизация у нас. Ситуацията обаче все още изглежда като миналия път. В София се раздаваха по общо 32 дози Pfizer и Moderna на лекар. Или това прави по 4 флакона. На лекари, които имат в списъците си по 200-300 души. Пак се извиха опашки пред здравната инспекция. Алеша Шаламанов и Николай Балкански бяха там, вижте. На опашката пред здравната инспекция в София заедно с лекарите се наредиха и възрастни хора, които от месеци чакат РНК ваксини. Чакаме един
два месеца за РНК. Не се предлагат, а записали сме се, защото сме на 70 години. Ще ли да дават на личните лекари? Възрастната двойка отиде пред Пирогов с надеждата там да получи първата доза, а здравната инспекция в София разпредели между семейните медици 8500 дози Pfizer и 8500 дози Moderna. На всеки лекар се полагат по 4 флакона от двата препарата. Не стигнат? Не, до никъде. Колко пациенти имате за записи? Над 200. Все още са недостатъчно и това означава, че тук не може да се направи график. Колкото дадат толкова. Личните лекари могат да вземат колкото поискат от препарата на AstraZeneca. Следващата седмица ще получат и още РНК ваксини. Очакваме още много ваксини да дойдат, така че ще се наситят всички кабинети и центрове и ще има за всички. Семейство Халаджови с хронични заболявания записали се за имунизация още през февруари. РНК, защото имаме проблеми с здравословни, мъжът ми след инфаркт. София и Светослав са първите пациенти на доктор Николова, които получиха първата доза РНК ваксина, час след като флаконите пристигнаха в кабинета й. Чувствам се добре, нямам проблеми до сега. Това е в световен мащаб единственият път, по който може да се спасим. РНК ваксините, които получават личните лекари сега, са за имунизация на хронично болните и хората над 65 години. Аз повечето съм ги вакцинирал и мисля, че трябва да си продължиме по същия начин. Да има зелени коридори и да се вакцинират всички желащи. Аз лично ще вакцинирам само хора, които са с сериозни хронични заболявания, защото те са поставени под висок риск. Повечето лични лекари, които получиха РНК ваксини, казаха, че ще имунизират пациентите от списъците си утре. Да видим сега каква е ситуацията и в други градове на страната. На общопрактикуващите лекари във Варна и Благоевград, например, още очакват да получат РНК ваксини. Списъци с имената на желаещите да се имунизират са подадени в регионалната здравна инспекция. От Варна включваме сега Петър Дойкински. Добър вечер. Добър вечер. От днес трябваше да започне вакцинирането на хронично болните и на хората над 65 години. Повечето от тях искат да бъдат имунизирани от личните си лекари и затова вече са се записали в списъците. Хората предпочитат РНК ваксините, които за момента не достигат. Според проучванията ни днес в поликлиниките във Варна са доставени дози от ваксината на Pfizer. Личните лекари заявиха, че са поканени в РЗИ утре или в други ден, за да получат флакони от РНК ваксините. Количеството обаче е ограничено. Още по темата вижте в репортажа, който подготвихме с колегите от Благоевград. 195 флакона от ваксината на Pfizer BioNTech пристигнаха във Варна. Малка част от тях ще бъдат заделени за хора, на които предстои поставянето на втората доза. Останалото количество ще бъде разпределено между личните лекари и имунизационните кабинети във Варна и областта. Ще бъдат заделени дози за ревакциниране. От РЗИ и Варна заявиха, че личните лекари, за които не достигат ваксини, ще получат от следващата пратка на Pfizer, която се очаква след 12 април. Има интерес към ваксините, определено малко повече към РНК ваксините, но за сега нямаме получени такива. Само правим списъци. Получили сме от записани около 400 човека, сме получили 40 ваксини до момента на AstraZeneca. А другите ваксини знаем, че се получават, чуваме по телевизията, но не сме получавали. В Резе и Благоевград са получени 195 флакона от ваксината на Pfizer, 220 на AstraZeneca и 50 на Moderna. Медици твърдят, че има хора, които чакат да се имунизират единствено с РНК ваксината. Аз не мога да работя от телефонни обаждания през деня. Докторе, кога ще дойдат от другите ваксини? Хората изчакват. Те 500 човека, деца са записани от тях. Аз съм направил около 100 дози AstraZeneca, другите чакат другата ваксина. Списъците са ни големи и не се записват всички в другите коридори. Очакват от джипито да ги извика. Според доктор Цветков е възможно някои от имунизираните с първа доза от ваксината на AstraZeneca да се откажат от поставянето на втората игла. Всеки ден в кабинета в Резе и Благоевград има зелен коридор, а имунизацията е с AstraZeneca. Интересът обаче е слаб. От COVID почина журналистът Георги Коритаров. Вчера той е водил своето предаване в телевизия Европа. Почувствал се зле и откаран в столична болница, където обаче по-късно е починал. Георги Коритаров започва своята кариера от вестник Демокрация като политически репортер. По-късно работи като телевизионен и радиоводещ, като изгражда своя неподражаем стил.
поклон пред паметта му. Европейската агенция по лекарствата съобщи, че още проучва дали има връзка между ваксината срещу коронавируса на AstraZeneca и редките случаи на тромбоза. Това беше оповестено след като високопоставен служител на агенцията потвърди наличието на такава връзка пред италианската преса. Случаят се обсъжда и се очаква решение утре или в други ден. В Европейската агенция по лекарствата започна 3-дневно обсъждане на връзката между ваксината на AstraZeneca и образуването на тромбове на фона на нови случаи в Европа. Още днес ръководителят на имунизационния отдел Марко Кавалери каза пред италианската преса, че такава връзка е установена, макар да не е ясно какво точно причинява такава реакция на ваксината. Кавалери незабавно беше поправен. Комитетът за здравна сигурност още не е стигнал до заключение, съобщиха от централата на агенцията в Амстердам. След първите случаи на тромбози при вакцинирани с препарата на AstraZeneca, опасенията не намаляват. Редица държави, сред които и България, временно прекратиха употребата на ваксината. Експертите очевидно се колебаят, показа изявление от миналия месец. Въз основа на наличните доказателства и след задълбочен анализ на лабораторни резултати, сведения от клинични изследвания и аутопсии и други данни, не можем да изключим окончателно наличието на връзка между тези случаи и ваксината. В същото време от агенцията подчертаха, че ползите от ваксината надвишават рисковете и употребата й беше възобновена, макар и с някои ограничения за възрастта. Дълги опашки се извиха пред Стад Дю Франс, но този път не е заради матч или концерт. Френският национален стадион от днес е вакцинационен център, а властите са си поставили за цел да разкрият още между 100 и 200 ваксинодрома, за да компенсират бавния ход на масовата имунизация. Място за ваксини. В Дания пък от днес отново може да се ходи на фризьор или, например, в студио за татуировки, но само с вакцинационен паспорт. Нова реалност, която част от данчаните приемат трудно да видим. Била е арена на финал на световно първенство, сцена на десетки концерти на световни звезди. От днес е най-големия вакцинационен център във Франция. Стад Дю Франс, националният стадион, ще бъде мястото, където седмично трябва да бъдат имунизирани по 10 000 души. Стад Дю Франс е едно тържествено място, един храм на спорта, не функционира близо 400 дни. Изключително сме щастливи, че сега можем да помогнем за ускоряването на масовите имунизации и така по-бързо всички да се върнем към нормалния начин на живот. Голямото пространство на открито дава възможност да се поставят над 20 имунизационни пункта и да се спазва достатъчно дистанция между хората. Много съм доволен. През изминалите месеци си притеснявах, че няма скоро да се доредя до ваксина. Мисля, че това ще реши проблема с бавните имунизации. В мащабната вакцинационна кампания вече се включиха и стадионите в Марсилия и Лион. Планира се до месец във Франция да бъдат изградени между 100 и 200 ваксинодрома. Страната изостава с масовите имунизации и за сега едва 9 от общо 60 милиона французи имат поставена поне една доза. 25 000 пожарникари са обучени също да поставят ваксини, а за организирането на центровете са наети хора, останали без работа по време на пандемията. В Дания от днес са в сила нови сертификати, известни като корона паспорт. С тях притежателите им доказват, че са вакцинирани, имат отрицателен тест или наличие на антитела. Документът може да бъде както на хартия, така и в мобилния телефон. И само с него може да се влиза в отворените от днес фризьорски салони, студия за татуировки и заведения. Нарушителите ще бъдат глобявани с около 300 евро, а бизнесите, които не правят проверки за корона пропуск, между 400 и 600 евро. Към друга тема. Сега отново проблем с шофьорските книжки при кандидат-водачите. Курсовете по първа до лекарска помощ, които БЧК провежда, са спрени до края на април заради COVID-мерките. Автошколи се оплакват, че заповедта на Здравното министерство блокира хиляди курсисти в страната. Подобен е проблемът и с плажните спасители за летния сезон. Лошото е, че в момента почти никъде не може да си намерите работа, ако не притежавате шофьорска книжка. Това е трето затваряне на курсовете на БЧК по време на пандемията. Александър е един от курсистите в столична школа, които успяват да се възползват от краткия прозорец между въвеждането на по-строгите мерки. БЧК-то го изкарах преди да запиша курсовете, понеже предишния път бак беше така с затварянето на БЧК. Други обаче ще трябва да изчакат, въпреки че са покрили изпитите по кормуване и теория. Имаме ни приятел, да, той си изкарал часовете и теорията, само трябва да ходи пред дайния изпит. И трябва да чака БЧК-то.
за да може да си изкара книжката. Много хора са записали този курс, защото са си на шофьорски, защото са си намерили работа. И в момента не могат да започнат, защото не могат па да си извадят шофьорската книжка. Говорим за 10 000. Курсовете са спрени и при водните спасители. Подготовката за сезона започва още през февруари. До момента в Бургас са записани 36 човека, които чакат. Ще създадем такава организация май-юни, в началото на юни, до 15 юни, да завършат всички тези, които проявяват желание и интерес. Ще имаме намерението за втора поредна година да извършим подготовка на водни кандидати за водни спасители на море, директно на плажа. От БЧК заявиха, че изпълняват заповед на Здравното министерство. Очевидно е, че всеки бързо иска да си свърши бързо работата. Български червен кръст не бави умишлено и не е в наша полза. Не забравяйте, че все пак ние се намираме все още в третата вълна. Смятам, че лекарите, които са наши преподаватели, които бяха свръхнатоварани в лечебните заведения, естествено е те също да имат възможността да се концентрират върху основната си дейност. В условия на затегнати COVID мерки, курсистите ще могат да се подготвят онлайн на сайта на БЧК, където е разработена електронна платформа, която покрива теорията. След успешно положен тест остават само практическите занимания, които са между 3 или 4 часа. Не очаквам да имаме голямо струпване и невъзможност да откликнем на нуждите, които ще се съберат в периода, който предстои. От БЧК заявиха, че са изпратили молба до Здравното министерство да възстановят курсовете по-рано от предвиденото, като предлагат това да стане след 11 април. Руският опозиционен лидер Алексей Навални е изследван за коронавирус. Вчера критикът на Кремъл, излежаващ присъда в затвор във Владимирска област, съобщи, че има висока температура и кашлица. 44-годишният Навални допълва, че най-малко трима затворници от неговото отделение са с туберкулоза. Твърди се, че той е преместен в болница с симптоми на дихателно заболяване. Личният му лекар не е допуснат да го прегледа. Говорителят на Кремъл Дмитрий Песков заяви, че ако Алексей Навални е болен, ще бъде лекуван така, както всеки друг затворник. А сега вижте тези приказни къщички. Това е Гренландия. Там се провеждат предсрочни парламентарни избори. До тях се стигна, след като коалиционен партньор напусна правителството в знак на несъгласие с голям минен проект. Обърнете внимание, че на острова се намират най-големите неразработени залежи на редки метали в света. Експлоатацията им обаче може да унищожи природата и да застраши традиционния поминък на местните жители. Изходът от вота в Гренландия може да реши съдбата на огромните залежи от ценни метали. Под ледовете на острова се крият диаманти, злато и сребро, редки метали, петрол и газ, уран. Въпреки природните богатства, основен поминък е риболовът. Гренландия има автономия от Дания, но е зависима от помощта от над 3 милиарда датски крони, която Копенхаген предоставя всяка година. Апетити към скритите залежи има от десетилетия, а бившият президент на Съединените щати Доналд Тръмп дори имаше план да купи острова. Въпросът за разработването на находищата наскоро беше разпален от проект за мина за редки метали и уран. Зад него стои базирана в Австралия компания с китайски капитали, която има разрешително за разработване на залежи в Гренландия от 2010 година. Привърженик на проекта е социал-демократическата партия, която е на власт. Мините проекти ще създадат икономически растеж и значителни приходи, защото в момента риболовът е единственият ни източник. Противник на проекта е партията на коренното население, лява формация, която поставя екологията като приоритет. Ако спечелим изборите, ще прекратим проекта. Начинът да получим повече независимост е да развиваме хранителната индустрия. Земя на контрасти, най-големият остров в света е най-слабо населеният, с едва 56 000 души, от които 40 000 имат право на глас. 90% от местните жители са инуитите, които спадат към ескимоските народи. Нов опит за подобряване на влошените през последните години отношения между Европейския съюз и Турция. Председателите на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен и на Европейския съвет Шарл Мишел посетиха днес Анкара и разговаряха с турския президент Реджеп Ердоган. Европа се надява Анкара да продължи да спазва споразумението за бежанците. В замяна Брюксел ще подготви нов финансов план за подкреп. Още от Десислава Апостолова. След разговорите с турския президент Ердоган, Урсула фон дер Лайен каза, че посещението цели да даде нов импулс на връзките между Европейския съюз и Турция. Фон дер Лайен и Шарл Мишел дадоха брифинг, в който турският президент не участва.
Европейският съюз оценява това, че Турция е дала подслон на 4 милиона сирийски бежанци и е готов да продължи подкрепата си. Европейската комисия скоро ще представи предложение за финансирането на сирийските бежанци в Турция, Йордания и Либия. Въпросите за човешките права и върховенството на закона продължават да хвърлят сянка върху отношенията между Брюксел и Анкара. Дълбоко съм обезпокоена от факта, че Турция се оттегля от Истанбулската конвенция. Става дума за защитата на жените, за защитата на децата от насилие. Това определено е грешна стъпка точно в този момент. Европейският съюз никога няма да се колебае да посочва негативните тенденции. Това се отнася и за отношенията на Турция с Гърция и Кипър. Брюксел призова Анкара да продължи да работи за разрешаването на споровете с Гърция и Кипър в източното Средиземноморие. А Северна Корея няма да участва в Олимпиадата в Токио. Обяснили са, че това е за да защитят атлетите си от COVID-19. Решението на Пхеньян слага край на надеждите на Южна Корея да използва игрите за контакти с Севера. Страната на Ким Чен Ун ще пропусне лятната Олимпиада за първи път от 1988 година, когато бойкотира игрите в Сеул. Пхеньян твърди, че на територията на Северна Корея няма случаи на вируса, но според експерти това е малко вероятно. Олимпиадата в Токио се очаква да започне на 23 юли, след като беше отложена миналата година, знаете, заради пандемията. Хубаво обаче, че не всички спортни състезания са спрени. Русе посрещна новите си златни спортисти, които върнаха по забравената слава народните ни штанги. Надежда, Ангел и Стилян се завърнаха днес в Кридунавския град, след като станаха шампиони на Европейското първенство по вдигане на тежести в Москва. Как ги посрещнаха и какво стои зад успехите на тримата спортисти? Сега от Андрей Кючуков. С златно шампанско, специални премии и грамоти бяха посрещнати в Русе штангистите, които донесеха успехи на България на шампионата на Стария континент. За всичко това обаче стои усилен труд, много тренировки и тонове вдигнати тежести в залата, в която се намираме в момента. Колко всъщност тежат златните европейски медали, вижте в следващия репортаж. Бях доста добре подготвени, бях за световен рекорд, за европейски, за златния медал. А медалите наистина тежат? Страшно много тежи, страшно много тонове се дигат за този медал. Аз се готвя доста време за това съзнание, защото ми е последния шанс за Олимпиадата. След златото в Москва, Стилян Гроздев гледа смело и към медал от Олимпийските игри в Токио. А 20-годишната Надежда даде първа надежда за добро представяне на българските штанги в руската столица. Имах доста контузии, имах проблеми с допинга преди няколко години. Всички тези неща много ме мотивираха да не се отказвам и да продължа да се боря и в крайна сметка се качих на най-горната стълбичка. Треньорите на златните ни штангисти са убедени, че в залата за своите успехи се готвят и следващите Надежда, Стилян и Ангел. Те са истински мъже, дори и момичета. В залите в града тренират над 60 деца. Най-малките Надежди са на 9 години. Тази зала е за високо спортно майсторство на клуба, плюс другите ни зали, които са по училищата и където се провежда първоначалната подготовка. А доктор Панайотов е уверен, че именно това е пътят, но усеща след себе си и резултатите, които постига русенският клуб в България и в Европа. Докато сме още на спортна вълна, ще ви срещнем с един млад учител по физическо възпитание от Петричкото село Яворница. Миналата година, заедно със свои съмишленици, решават да възобновят футболния отбор в селото. И така, с много хъс и с много ентусиазъм, след 5-годишно прекъсване, създават отново футболен клуб Яворница. Със задружни усилия ремонтират стадиона, на който се провеждат тренировките и активно участват в областната футболна подгрупа Струма. Деси Малинова и оператора Любен Панков ни срещат с тях. Въпреки трудностите и в условията на пандемия, младите момчета от село Яворница показват на всички, че невъзможни неща няма и само за няколко месеца преобразяват стадиона в селото. Картинката, която виждате сега, е коренно различна от тогава. Ние сме прекарали детството си тук на този стадион и от 5-6 години се беше изобщо използвал. Всяка седмица се дава финансов отчет за изразходваните средства от клуба. Благодарение на издадени близо 200 карти, отборът се издържа, като е получил и субсидия от община Петрич. Трябва да се подобри още съблеканата, тренната настилка, да се направят трибуни, как сме се подготвили. Смисъл, има доста работи, които да се правят. А всички в селото помагат за поддръжката на стадиона. Почиствам стадиона. С кой? С мама? Не, с деда.
Момчетата от футболен клуб Яворница имат и още по-големи амбиции – да стартират и детско-юношеска школа. 20 дни преди церемонията по връчването на филмовите награди Оскар, където е номинирана за поддържаща роля, българката Мария Бакалова се появи на корицата на популярното британско списание GQ. В интервюто Мария говори за предизвикателствата в работата си по времето на Борат 2. Преди ден стана ясно, че тя не успя да се пребори за отличието на гилдията на актьорите, където също беше номинирана. Но пък светските издания коментираха невероятният стил на Мария и избора й на тоалет. Колебания между зима и пролет през последните дни тестват нашето настроение и нерви. Колко ще продължат тези тестове, питаме сега Павлета Терзийска. Добър вечер. Добър вечер. Все така променливо остава времето у нас след затоплянето днес. Утре много силен северозападен вятър и рязко застудяване. Предупреждение за опасно силни пориви е в сила. Почти навсякъде на Балканите ще има и валежи. А причината – поредният средиземноморски циклон. Подробностите в прогнозата за времето след минути. Благодаря. Колебанията в настроението остават. Продължават. Ами и така се разделяме. Спокойна вечер.